Здравейте всички! Аз съм Готика47 от Върхес TV. Днес ще направя ревю на перфектния подарък за Свети Валентин, ако половинката ви е геймър. Както знаете, съм голям фен на Logitech и всичката ми периферия е тяхна. И точно за това те ми изпратиха Logitech Pro 2 Lightspeed. Безжична геймърска мишка, която продължава традицията на своя предшественик Logitech G Pro Wireless. При отваряне първо виждаме самата мишка и разбира се, трябва да ви покажа това. Има опътвания, които никога няма да прочетем, Type-C кабел за зареждане, тази малка кутийка с 4 приставки за бутоните и приемника, който идва с Type-C преходник. Това е всичко в кутията, така че нека огледаме и мишката. Pro Lightspeed 2 има симетричен дизайн, който е подходящ както за дясна, така и за лява ръка. Направена е от матова пластмаса, която не задържа пръстови отпечатъци и идва в бяло, черно и розово, което за жалост не ми изпратиха, а ще да е перфектно за Свети Валентин. В центъра виждаме RGB логото на Logitech, което може да се кустомизира, и 3 малки светодиода, показващи кой DPI профил използвате. Качеството на изработка е много високо и мишката се усеща солидна в ръката без никакви скърцания, което не ме изненадва. Бутоните имат звучен клик и реагират моментално. Те ползват оптично-механичните Light Force свичове на Logitech, които ви гарантират дълъг живот и защита от нещото, което приключва живота на повечето мишки, а именно коварния двоен клик. Скрула е оребрен и значително тих в сравнение с бутоните. Като казах бутони, трябва да знаете, че имате по 2 от всяка страна на мишката. Те могат да се програмират чрез Logitech G Hub, но за това ще поговорим малко по-късно. В кутията идват и още 4 допълнителни, с които може да кастомизирате мишката си. Искате още 2 бутона вдясно? Просто махнете панелчета от магнитите и щръкнете бутоните. Отпред е Type-C порта за зареждане, а отдолу виждаме крачетата, които се плъзгаха супер мазно по маускпада ми. Под това капаче може да скриете приемника и повярвайте ми, искате да го ползвате, защото не знаете колко такива съм изгубил. В центъра са бутоните за спиране и пускане, както и този за смяна на DPI профила, а между тях е сензора. Мишката е оборудвана с най-новия Hero 2 сензор, който предлага изключителна прецизност, като поддържа до цели 32 000 DPI, ускорение от 40G и pooling rate от 1000. Това гарантира, че всяко ваше движение ще бъде отразено с максимална точност. Повярвайте ми, ако играете главно шутъри като мен, ще сте много щастливи. Сензорът е проектиран да работи безупречно върху различни повърхности, така че няма значение какъв мауспад ползвате. Той отчита до 1,2 мм височина. Това в комбинация с факта, че мишката е само 80 грама, е голям бонус за хората, които играят с бързи мишки и трябва постоянно да си местят ръката. Аз разцъках Marvel Rivals, Deep Rock Galactic и Fortnite и всичко беше супер. Но сензорите на Logitech никога не са ме разочаровали. За свързване Pro 2 Lightspeed използва Lightspeed Wireless технологията, която осигурява стабилна и добра връзка с компютъра. Тя елиминира забавянето и лагването, за което повечето хора се притесняват при безжичните мишки, и лично според мен няма никаква разлика от мишка с кабел. Батерията издържа до 90 часа без пуснати светлини и към 60 часа с светещо RGB, така че си гасете лампите. Това за мен е достатъчно дори и за най-дългите гейминг сесии, пък и мишката се зарежда супер бързо с Type-C кабела. Но като казах зареждане, трябва да спомена, че имате и PowerPlay, с който може безжично да я зареждате, ако имате специалния мауспад. Аз го нямам, но съвсем скоро ще си го взема, защото реално така ще имам безкрайен живот на батерията на мишката си. Като персонализация, Pro 2 Lightspeed предлага някои допълнителни функции, които я правят още по-удобна за гейминг. По-рано ви казах, че имате програмируеми бутони, като те могат да бъдат настроени да изпълняват различни функции или макроси. Лично аз имам няколко аутокликъра и макроси за игрите, където трябва да правя едно и също нещо 1000 пъти. И трябва да спомена макросите за Adobe Premiere, които правят едитването в пъти по-бързо. Всичко това става чрез софтуера Logitech G Hub, чрез който може да персонализирате DPI, RGB осветлението и дори да направите определен профил за всяка игра. Така, още с отварянето й, настройките и бутоните ви ще са точно така, както ги искате. Аз съм свързал и моя Steam Deck към приложението и оттам мога да виждам батерията на всичката си периферия в реално време. Като цяло то е лесно за разбиране и използване и според мен е задължително. Като заключение мога да кажа, че Logitech Pro 2 Lightspeed е отлична геймърска мишка, която предлага всичко необходимо. Имате прецизност, бързина,
удобен дизайн и кастомизация и дълъг живот на батерията. Какво повече може да искате? Ако търсите бежична мишка от висок клас, мисля, че тя е отличен избор. Както винаги може да намерите линка към нея в описанието на този клип или пиннатия коментар, където може да ми кажете какво мислите за нея. Бихте ли се я взели и каква мишка използвате вие? Това беше всичко от мен. Надявам се това видео ви е харесало и бай-бай!